Днес времето в София отново ще е студено. Максималната температура ще е около 1 градус. Сигурна съм, че и вие искате да се стоплите, да се тонизирате, а защо не и да свалите някой излишен килограм. Най-доброто решение за това е, разбира се, да се отиде в планината и да се покарат ски или сноуборд. За съжаление обаче не винаги имаме време и възможност за това. Друга добра идея е да потичате в снега. Или не чак толкова добра. Сега, come on, Mac! Всъщност имам и много по-добра идея и то на закрито – спининг. Както разбрахме, времето навънка е доста студено, но както виждаме по мене, можем да сгреем душите си и да изгорим доста калории в една малка зала. И нека когато навънка е адски студ, в залите да е адска жега. След тази активна и освежаваща тренировка, моят ден със сигурност е с няколко градуса по-топъл.